Здравейте, аз съм Шаро Хекс и в днешният клип на GTA 5 Online ще видите един доста драматичен LTS, така че просто се насладете на клипа. Преди да започвам обаче искам да благодаря на ZoneBG, че подкрепя това видео и освен това не забравяйте да използвате нашите промокодове PACTATECH за 3% отстъпка на техника и промокода PACTA за 10% на всичко останало. Освен това, в Zone в момента има коледни намаления, така че не забравяйте да погледнете и тях. Никой... Оставете, моля ви се! А, добре, благодаря. Не таймаутвай. Аз не ги виждам. Или просто ги игнорвам. Тук оцелим ли ги? Веднъж приключват. Хайде. Rest in peace, my friend. Така. Това е яко, но е и доста трудно. От тяхна страна. Но пък не е много лесна за нас. Край топи, че трябва да умре. О, да, две убийства направих. Ако го бях оцелил, така ще да бъде много епично. Там се скри. Не, мой си. Какво стана, бе? Как друго уби, бе? Уоу. Така, топич, коя рампа ще избере? Тази! Не успях да го гръмна, за жалост. Но ето сега, може би ще го убия. О, да! Ху, килинг спри, бич! Айде, топ. Някъде тук. Квадра! Айде! Не, тия мирзи мотори не ги искам. Ето, аз си искам. Чакайте да не умра още преди да съм тръгнал. Така, правя малка тежка обиколка. Чакайте, тук има камъни! Не! Сега от тук рязко завъртам, от тук рязко хвърлям и от тук гръмвам и... Ще хванем ли някой? Не. Дали ме виждат? Май не. Ето сега! Стига, бе, не мога да думна никой. О! Чакайте, че тук съм на лесен фокус. Бум! Shadow Hunter загина! Един по-малко. Леле, ма те са много маймуни, бе. Още един е долу! Оу! Щях да стара и аз долу! Леле! Тук е много опасно! Мале, той изхвърча. Стойте още и гледайте! 4 кила! 2 на 2! Битката става все по-епична! Кой ще победи? Опитват се да ме екзекутират, ама нещо не им се получава. Хайде, моето моторче! Не! Bye, man! Не ми дава да си изваля. Добре, супер. Ядиме кой ще го гръмна още от тук. Някой от там да мине, някой да се изхитри. Опа! Мале, тук стана пълна каша. Бай. Съжалявам, малко те екзекутирах. Така много невъзможно. Това е лудия! И той трябва да умре!
Ей там, ей там, ей там, ей там, ей там, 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 ей, закъсняхме. Бум! Мале, какъв поглед имам! О, да! Тук закъснях. Сега и то ще го направим, и то ще го направим, спокойно. А! Изтървахме го. Далеч тая бомба. Той се преби, край умря. Аз го убих. Не, не успях аз. Е, все тази сега ще умре. Хайде бе! Не такива всички по един невиден човек, който тича. Той май се преби. Добре, не успя да се преби. А, преби се. Бой! Йес! Хайде бе, какво стана? Нещо той пич не иска да ми отговори. Аз пък точно сега тръгнах да си попитам тъпи език. Не! А така. Ще тръгна отзад за всеки случай. Като турпеда идват. Ох, някой се опитва. Някой се опитва мен да такова. А? Ах вие ушотики, сега трябва да умрете обаче. Нали знаете? Оле-ле! О! Край! Аз приключих! Ставай! Димитри! Дали ще ги изтрепим сега? Чакайте, оставете ми малко, на мен ми трябва малко повече. Защото съм бавно развиващ, не мога да оцеля. Данчо! Защо се самоубие, приятел? Какво накара теб? Леле, изпомряха. Лети, боха! Е, тук има някой, който се е пребил тежко и трябва да го убия. О, лудия! Добре, тежката артилерия умря. Какво ми става с езика, бе? Не мога да кажа една дума. Оп, още един умря. Там е файърчето. Той е все още жив. Но не за дълго. Ииии, измъкна се! Гадинка. Ето, пич, трябва приключи сега. Бум! Право в него! Уоу! Какво? Оф, нека силата бъде с мен. Дарт Вейдър. Добре, що му казваш, че съм много добре. Не ме интересува мнението ти. Един от тек... Ама те с човек... Те не само с един, те май са с... Два човека повече. Право към смъртта! И какво направих току-що? Сипах им тежко! Ойде бе! Кво стана бе? Машини! Нещо не работите май! Оставете ми го! Искам да ги довърша сам! Е, той го уби! Защо ми взе последния и прави хейси? Изядох ви бе! Гледай само бе, ей момче! Гледай статистиката! Къде виждаш някой друг с повече от 10% от свен?